И здравейте, приятели, тук е Бокс. Аз съм фан на днес играем Гол Симулатор. Надявам се днес да се вижда Гол Симулатор Момо. Надявам се да се вижда хубаво. Защото съм без някакво фокус в момента. Това може би е хубаво. Ня. Окей, как си тия човек? Аз забрах, ти не си човек. Да си играем Гол Симулатор Момо. Комплимация или комплимация. Не мога да казвам. 3. Както и да е. Сега тръгваме сега. Добре. Кой си ти? Дафни. Чакай. Това е Коза Симулатор. Групова игра. Ой! Дафни. Кенджи Дафни. Иха! Така, кой си ти? Дафни. Ето го Дафни. Здрасти, Дафни. Ще се направя същата коза като теб. Дафни. Сори. Къде? Какво? Не. Моето име как е? Кой си ти? Видя ли кой е по-здрав? Така. Вече да не обима. Такова има. Стрелахте. Туш. Ти какво ме гледаш? Ели, туш ли искаш ли? О, така. Дафини, ето го Дафини. Пани го. Погони го. О, изядох Дафини. Ма коза как ма нерви. Изям се. Гледай се. Чак, иди. Не. Искам да таковам. Кати. Добре, както и да е. Дали буднаха? Каква е тази коза тук? Дафни. Къде си Дафни? Ето го Дафни! Дафни, ето те! О, здравей! Ела така, Дафни. Ето го и Дафни. Моя брат коза. О, мъг! Дафни се впуска. Чакай, бе, Дафни. Дафни коза, приятел. Прас. Чукай сега. Дафни. Вижте макъв съм, бе. Ето един пай. Искаш? Взяш пай, бе, че? Ти не се подиграй с мен, бе. Аз трябва ми дойде, за да се спрях на фаза. Какво е това сега? Опа! Анкала.
Ти си мъртъв е. Вали заря, гледай сега. Заря, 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 заря. Тафини ли е това? Тафини, тафини. Я, беби. О, подпалих го, ето го тафини. Мира, да, фини. Менеш ли, бе? Искаш малко карти. Радваш ли? Не, той мен подпали. Мръсник. Аз съм такова. О, подпалих. Разблоках се. Кой сте, чичо? Така, карти малко. Така майка ми пак влезна. Не, майка ми беше. Сестра ми. Нати. Чакай, този искам да го убия. Не бягай, бе, Джастин Бибър. О, Джулина. От долината ли идваш? Чао. О, чакайте. Чакайте. Какво пада от тук? Кози! Бошки ли? Кози! О, кози! Кози. Значи карти, кози. Еде, грандиозното. Така. Ще буду громадон. Ай. Шуй. О, как ще се наричам? Танк, айде, аз ще бъда танк. Мали, умрах. Хора, умрах. Не знам как. Ама умрах. Гледам се сега ППС-то да е страхотно. Все. Добре. Бъда обикновена коза сега. Не, ще бъда... Какво да бъда? Айде, танк. Ще бъда размазвача танк. Та коза няма знам, ама си едно. Какво е това? Суши ли е? Не мога да разбия нещо. Какво ми се молиш? Какво ми даш? Те такива. Не знам с коя коза скачам най-много добре. Става. Глеца. Опа! Става коза. Има уменията да пуска. Чакай сега. Искаш малко карти, войно? Аха, карти искаш. Ти искаш карти. Хе, мръсник. Бу. Чакай, бе. Майко, леле. Плосно. Ето не мога да удара, човек. Хора, ето го. Къде отиди? Виждаш ли, бе? Чакай сега. Тук. Ани. Така, ето ни тук с мен е Розичка 1, 2, 3, 5. Ще ми викаш Айран Голен, чули? Виждаш тази игра? Да. Много яка и много... Гледай сега. Супер! Гледай сега, Оръчка 1, 2, 3, 5. Значи това е съм една коза. Коза.
Мятам едни неща. И ето тук си избирам каква коза искам да сложа. Пример, ето тази танка. Гледа. Яка ли е та? Да, я. Виж сега. Например, ето още една коза. Вижте как... Глей. Тресе с земята и горе. Може ли да избера друга овца? Може ли? Коза, май не овца. Коза. Аре, бе, какво ми стана? What? Какво? Сега съм в момента с обикновената коза. Виж, маги. Да не си заяде. Виж. Чакай, гледай. Ето сега съм заловил нещо. Ето това е жгослов честен. Сега тук, какво сега ще правим? Искам да избера. Виж ето това. Гледай. Гледай какво мята, гледай. Пайове мята. Чикрike, един пай ще ти да. Един пай, два, три пая. И ще се... Ти май се съсипа. Глей. Искам тая коза да оставиш. Глей. Така. Името Биби Бокс. Аз съм някаква такава и сега не знам какво ще се случи. След 2, 3. След 1, 2, 3. И умрях. И пържоли гофрети. Всичко има. Има и пържоли, има и гофрети, има и палачинки. Аз съм засипал от пържоли и гофрети, и гофрети. И съм с кабела. Вики, искам да... Може ли на тази микроволнова, на тази печка да сложиш? Нали ти обеща? Айде, май да огледай сега. Глей. Нали ти обеща? Чакай се. Айде играем на карти. Аз с теб. Айде, готово. Убих на карти. Много съм добър на карти. Да сложиш у нас... Режеш куките. Айде, отгоре, може ли да сложиш с онази микроволнова да играем, но да я облечеш дрехите? Не може. А може и е така. Заря! И аз играя на карти. Да пинке. Това тася. Ето, постоянно го гледам. Смесната микроволнова. Да фини много ма нерви то. Она е смесната микроволнова, де. То е чичко. Да. Чикирики. Ама, о! Микроволновата ми се повреди. Така, здравейте. Може ли да говори? Скача на трамплин! Аз се направо потроших. Нямам думи. Пържи ми се, ще правя всичко. Аз се заклещих тук нещо. Чакай, имам идея. Моя таверна Маджик ще се... Тук има... Виж колко силно скача. Ма гледай това. Добре, надявам се клипа да ви хареса. Ако ви хареса, дайте лайк и чао!